Здравейте на всички, аз съм Диди и вие сте отново с Хикен Щикен Търси Ютубър. Мина още една седмица, в които участниците се състезаваха в формата и тази седмична задача беше да направят видео, в което да има продуктово позициониране, в което да рекламират някакъв продукт, но в същото време да не е директна реклама и все пак да запазят техния оригинален формат. Та нека видим как са се справили. Започваме с Румен. Здравейте. Вярвате ли на очите си? Кажете ми след края на видеото. Темата ти за цветната слепота беше толкова интересна за мен. Хареса ми начинът, по който си направил видеото. Доста ми допадна цветовата корекция, която си направил в твоят кадър, където си малко по-жълт. Продуктовото позициониране на очилата беше съвсем адекватно според мен. Хареса ми, че влизаше в контекста на твоето видео. Беше съвсем адекватно решение и ми допада начинът, по който си го направил. От друга страна ми се искаше малко повече да развиеш темата си, за да бъде по-подробно видеото. Това е може би само мое мнение, не съм сигурен, просто ми се иска да дадеш малко повече от себе си. Знам, че всяка седмица казвам, нали, дайте повече от себе си, искам да видя още от вас и в случая отново го казвам, колкото и голям клише да бъде. Сега продължаваме с Слънцето, за да ни огрее. Здравейте, приятели, аз съм Слънцето и днес ще говорим за онази извадка жени от обществото, която когато нямат любов, целият град чува. Мразиш ли ме, Господи? Интервюто с Мис Силикон е страхотно. Много ми харесва, че продължаваш с твоята сила и си в стихията си, когато правиш някакъв интересен персонаж. Харесва ми персонажа тип Венета Райкова. Харесва ми начина, по който правиш Мис Силикон. Не съм сигурен как и беше името, все тая. Няма значение. Просто беше забавно. Харесва ми, че продължаваш хумористично в канала си. Харесва ми, че си запазила много добре формата, който си избрал още съвсем в началото. Монтажът ти е нещо, което страшно много се развило още от самото начало, когато ние започнахме. Помня как беше форматът ти в началото и сега е прераснало в нещо, което много ми харесва. Единствено, чакам качеството. Искам да е бистро. Време е. Сега е ред на Ейбо. Здравейте, хора, познати приятели, много добри приятели, най-добри приятели, всички, които гледате, виждате видеята ми. Вие сте с Ейбо. Тази седмица видеото ти беше без тема, което не съм сигурен дали е съвсем удачно. Ти имаш страхотното умение да забавляваш хората, дори да говориш абсолютни глупости, но много внимавай, защото границата е много тъмна в това да плямпаш глупости и това всъщност да има хумор. Ти планираш добре видеята си, искам и се да продължиш да го правиш, но не си прави повече тези рискове, защото си на ръба да стане скучно и тъпо. Така че, все пак добра работа. Искам и се да кажа, че продуктовото позициониране тази седмица беше за дезодоранта. Надявам се, че е било това или аз не съм разбрал, но все пак добра работа, хареса ми, забавно е, но не се отпускай. Сега е време за Анелия, но да не я бъркаме с другата Анелия. В критиката миналата седмица Диди ми каза нещо, което беше много ценна критика и всъщност беше и предизвикателство. Да се опитам да запиша клипче, което да е малко по-неформатирано, малко по-несценаризирано, малко по-непремислено и малко по-естествено. Толкова ми харесва, че ти приемаш по позитивен начин критиката и предложенията, които ти отправям. Хареса ми, че този път те видях като истински човек, а не като идеално дирижирана кукла, която по принцип си с перфектната светлина, с всяка дума е на мястото си, всичко е планирано, всичко е преценено, всичко е отмерено, да бъде както трябва. И тази седмица всъщност те видях като човек, който има слабости и се притеснява да говори и много ми допада това, че нямаш сценарий. Ако нямаш сценарий, тогава ми хареса много повече как се държиш, защото си много по-естествена, натурална, някакси просто си много по-лайкабъл, отколкото всъщност си, а ти си доста лайкабъл. Колкото до продуктовото ти позициониране, много ми харесва, че 100% си изпълнила задачата да вкараш по някакъв безшевен, ако има такава дума, начин в самото видео. Хареса ми, че танцовото студио е представено по някакъв елементарен и лек начин, без да бъде ето вижте това, рекламирам това и получило ти се, видеото ти е сладко, начинът по който си се представила, между другото много добре танцуваш и всичко е много добра работа, радвам се за тебе. Тази седмица имаше малко нисък рейтинг, за което те гледам съмнително с дигната вежда. И накрая, разбира се, имаме Йоана с понитата. Нищо сложно. Има опашка, коса и пластмаса, дори главата да му се върти. Но, ако вземем пример от едни по-специални понита, които са прозрачни. Отново, как може да правиш нещо, което да гледам всяка седмица и в същото време да ми е интересно? Аз не знам как се случва това нещо, да говориш за малкото пони и в същото време да съм 15 минути пред видеото, ето така.
Тази седмица имаше най-висок рейтинг, за което браво. Много се радвам за хората, които се забавляват с клиповете ти, защото ти определено заслужаваш. Имаш доста интересен формат. Хареса ми, че продължаваш да правиш това, което на тебе ти е интересно и в същото време успяваш да подбудиш интереса и на хората, и на тях да има интерес. Единствено тази седмица имах малко проблем с продуктовото ти позициониране, защото с тебе си говорихме за това, че не разбрах съвсем какво е, и след като ти ми обясни, че е маркера, си казах, окей, маркер е. Не съм сигурен до каква степен беше изпълнена напълно задачата, но в крайна сметка видеото ти е готино, хората са се забавлявали, така че имали значение каква е била задачата точно. Това бяха всички участници за тази седмица и съм страшно впечатлен, толкова се гордея от всички от вас, защото толкова много напредък имахте от вашите кастинг видеа до момента, в който стигнахте до тази седмица. А дойде времето, в което трябва да направим елиминация и хората, които имат най-нисък рейтинг, това са Ейбо и Анелия. И съм доста разстроен от това нещо, защото аз вярвам страшно много в вашия формат и в това, което вие правите. И сега ще направя нещо, което повече няма да правя, и това е никой да не отпадне и да не бъде елиминиран. Гледам те, Анелия, защото ти беше на ръч. Очаквам и двамата да се постараете специално за следващата седмица, защото вие сте наред. Повече не. Новата ви седмична задача е да направите колаборация с някой друг влогър, приятел, роднина, семейство, куче, домашен любимец, извънземно, каквото и да било. Искам да ви е ваша колаборация, в която да забавите вашия собствен формат и в същото време да колаборирате с някой друг човек. Искам да видя вълнуващи оригинални видеа, така че се постарайте. А ако имате креативност и талант, сега е времето да ги покажете. Аз съм Диди, а това беше Хикен Щикен Търси Ютубър.